Здравейте, приятели! Сега тук имаме всякакви луди фигурки на всякакви герои. Чакайте тук да не гледате това тук герой. Разглобяваме го и започваме с Батман. Ето слагаме му краката. Хоп, готово. И сега търсиме на металото му. И ето го. Батман. И го слагаме точно ето тук. Но той май иска да лежи, добре. И нека да започнем с този, който не знам точно какъв герой ли е, злодей ли е. Пишете долу в коментарите и ми кажете дали е злодей или герой. Така, и този би трябвало да има на метал, мисля, че сега. Да, добре, сега ще разберем дали този има на метал. Да, този има на метал. Ето сега го слагаме тук при Батман. Само някакси да успея да го сложа, защото не мисля, че ще стане. Добре, ето така ще ги оставим. И сега ще започнем тази новата, която току-що ми се падна. Тя е... Всъщност, мисля, че тя е нещо като... Я да видим сега, тук да видим сега... Оу, това е нещо ново. Някаква нова ми се падна. Ето тук, както може да видите, има всякакви герои. И вижте, тук с нито една не си възпада. Нали, ето тук има Жокер. Или това е, може би, Жокер, но... Това е някакъв злодей или не знам точно какво е. Я да видим дали сега може да се слага на... Не може, защото косата е много дълго. Добре, ето сега и тази вече е готова. И сега последният, жената Батман. Точно така, приятели. Жената Батман. Тя има малко по-къса коса и може да се сложи на металото, обаче е малко трудно при жените. Сега краката ще й паднат, защото е извънземно и зомби и така. Така, не знам сега, часът е 7:01. Не мога да го сложа. Мале. Добре, нищо ще почнем от краката, само да не паднат пак, че не знам какво ще стане. Ще водиме на лекар. Абе, не мисля, че той имаше май на метал. Не, имаше си на метал. Я да видим сега тук, погледаме хубаво. Да, има на метал. Как да го сложим това на метал? Краката и пак ще падна. Ма не трябваше да изсварям на металото. Да, е много по-трудно, бе, баце. Защо така? Добре, първо ще започнем. Ето, готово. Успяхме, приятели, и ето и последната фигурка. И ето виждате всички тук наредени фигурки. И ето започваме с жената Батман. Тази не знам коя е. Батман и този също не знам кой е. И благодаря, че гледахте това видео. Чао!